Центърът за информационни технологии в образованието е финансиран от Фондация Америка за България. Нашите деца са с друго настроение, учителите ни с друго самочувствие влизат и могат да ползват огромните възможности и цялото това богатство, което предлага и системата Envision и електронните дъски, тъй като вече тук въобще няма нужда от никакви нагледни материали, нагледността е цветна, във всякакви аспекти, в разрези и просто учителя става един действително режисьор на една театрална сцена, ако така може да се изразим образно, и в която всички ученици са актьори, а това в крайна сметка е изключително полезно и подобрява резултатите от нашата работа. В класните стаи са монтирани модерно обзавеждане, мултимедийни проектори и електронни дъски. Децата в училището се обучават по софтуерната система Envision, студентски проект на български младежи, участвали в технологично студентско състезание на Microsoft. С нея се ангажира вниманието на всяко дете, въпреки че има само един компютър и един проектор, но мишка за всяко дете. Избира си урок, учителят, влизат децата излиза списъка на децата, те си избират своето име и от тук насетне тръгва урока, избират си и хубав курсор, който е под формата на различна картинка. И така тече занимателно целият урок. Трети Б Връбчетата е един от 5000 класове в света, избрани да се включат в програмата Световно предизвикателство за деца. Това е здравна програма, насочена срещу обездвижването и наднорменото тегло. Основното ѝ мото е "Накарай света да се движи". В продължение на 50 дни второкласниците ще носят крачкомери. Броят на крачките се калкулира в километри и отвежда децата виртуално до 52 световни дестинации. Но за да се случи всичко това, трябва да се движат. Светът ги очаква, а те са нетърпеливи да го обходят. И ако срещнете дете след часовете, което със сериозен вид е тръгнало да разходи крачкомера, последвайте го. Движението е здраве.